Второ училище отваря врати през 1975 година и през всичките тези години се води от думите на своя патрон, академик Емилиан Станев. Към всичко подхождай с любов. Към цветето, към дървото, към птицата и човека. Тази любов към знанието, природата и човека изгражда нашите учители и поколения ученици, които не само постигат високи резултати, но израстват като добри хора, лидери и успешни личности. Нашето любимо училище е създадено като обединение на няколко учебни заведения в район Витоша. Първоначално носи името Боянският майстор, а през 1979 патрон става Емилиан Станев, един от най-значимите български писатели. Днес нашите ученици са над 1500, организирани в 55 паралелки от 1 до 12 клас. През 1998 година е създаден ученическия парламент на Второ училище. 37 години по-късно той се нарича Ученически съвет, който продължава да бъде гласът на нас, учениците. Реализираме своите идеи, откриваме отговори на важни въпроси и се включваме в обществено значими каузи, като Българската Коледа и подпомагане на социално слаби хора. По повод 50 годишният юбилей се включваме в кампанията "Отвори очи" в помощ на хора с увреждания. Спомням си времето, когато учих тук във Второ училище. Едно страхотно време, макар и минало много отдавна. Въпреки че ние бяхме щастливи млади хора, училището беше доста строго, защото такива бяха порядките и в цялата страна. Не можехме да ходим с къси коли и с дълги пуснати коси. Училището обаче винаги е насърчавало креативността и различието. По някакъв начин още тогава бяхме избрани от Българска академия на науките за експериментална група на професор Сендов. Този дух на новаторство и инициативност остана в основата на Второ и продължи да се развива през годините. През 2017 година ние станахме едно от първите иновативни училища в страната с проекта "Лидери в час". По-късно проектът се разви като "Лидери в час, лидери в живота" и постави фокус върху кариерното ориентиране на учениците. Ние, родителите, знаем и виждаме с очите си как децата получават реални възможности за развитие и успех. Партньорствата с университетите и с бизнеса са много важни. Те целят придобиването на знания и умения в сфери на науката, като програмирането на изкуствен интелект. Да, това не е свързано само с бъдещето, но и с нашето настояще. И вярвам, че ще е успешно. Но нашите успехи не спират до тук. Ние печелим медали от национални и международни състезания по наука, изкуства и спорт. Многократни шампиони сме във всички спортни турнири в район Витоша. И имаме множество призови места от градски първенства на ученическите игри. А новите спортни площадки ще ни дадат по-голяма възможност да се развиваме и да печелим още отличия за Второ училище. Ние участваме и в националните, и в международните програми. За мен и моите съученици това е шанс, освен да пътуваме и да израстваме. Програмите като Еразъм Плюс ни помагат да опознаваме нови култури и да изграждаме нови приятелства и да се чувстваме граждани на света. Учениците на Второ знаем, че сме бъдещето на България и Европа. В програмата "Училище посланник на Европейски парламент" откриваме своите права и отговорности и се учим да бъдем личности с активна гражданска позиция. Какво е нужно за успеха в днешния свят? Добра образователна среда, безспорно, но и учители, които вършат работата си със своето сърце. Ние помним техните имена, лица и гласове цял живот. Защото от тях и от нас, родителите, зависи дали децата ще станат добри и успешни хора. Във Второ училище съм много щастлива. Имам страхотни приятели и всеки ден ми се случва нещо ново. Нашите учители са най-добрите и ни учат как да бъдем отличници във всичко. Учителите много ни обичат и ние също много ги обичаме. Второ училище е моят избор и аз съм тук от първи клас. За мен Второ училище е второ единствено. Така са го наричали поколения ученици, така го наричаме и днес. Преди 25 години ученици решават да оставят на нас послание и ние продължихме тази традиция. Поставихме капсула с думи и интересни предмети за тези, които ще бъдат в училището ни през 2050 година. Вярваме, че и през следващите 25 години ще се следва нашия девиз. Учим се днес, да успеем утре! Тази година ние празнуваме половин век на успехи
и непрекъснато развитие. Гордеем се с всичко, което сме постигнали и гледаме към бъдещето с увереност. Второ училище е не просто училище, а кауза. Кауза, която продължава да вдъхновява поколения. Поколения, които казват: като второ